Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Вълче 26, а тук Оградата. Ще се качи в интернета, браво! Не само етапа. О, Герселчо! Не. На майка ти не това е. Аре, кога ще почнем кетчмания? Няма да почваме кетчмания, игра на Марвел ли? Да. Ще си бъдеш интернета! Охрана! В YouTube ще си качен! Охрана, искам да ги сниеш, да ги качиш в YouTube. Не мене тях! Загаси го направи нов клип, моля. Да бе, чакай сега го правя. Виж, 1 минута и клип. О, дами! Да. Чакай сега гледай как ще го увелича. Охраната е там! О, има още една! Тъпсовците и се чукат. Апка! И така с мене, те не знам кои си, зад мене, ама не искат да гледат. Да увелича ли екрана, хора? Как ти иска? Я увеличавам екрана. Вижте, там се разправят! Калина много ражда. Какви малки сърнички. На интернет ще разлезете! Ама, че ма сминаш ли? Я да видя. Гледам и клипчето. Чакай, не мога да се видя, бе. Нищо. Даниел. Така, гледай. Али, представете се. Пламене. Тук. Гриша, искаш да се представиш? Не. Тогава се махай. Супермен. Искаш да се представиш? И Пламене. Постави LG телефон Samsung. Това не е LG, Samsung, ба.